Здравейте! Показвам ви какво си взех от черния петън в Bonjour. Имаше 40% намаление. Този лосьон на Ив Роше за много суха кожа с масло от шия и органична лайка. Мисля, че така. Масло от шия и невен, извинете. Този фиксиращ спрей за грим на Essence. Само спрей си нямах, имам фиксираща пудра. Този гланц на Essence отдавна му съм хвалила око, защото има много добри отзиви. Той е pH реагиращ, той си изменя цвета, с ягода е. Много нежно мирише. У нас правят ремонт и съжалявам. И ето тези новите гланцове, мисля, че са от по-новите, т.е. поне не ги бях виждала до сега. Отново на Essence, където се пада мече на случайен принцип. Да видим какво ми се е паднало на мен. Това е направено като Mystery Box. И ми се падна розово. Ще колко е сладко, ключодържател. Отново гланц, разбира се. Много нежна миризма има. Това са нещата, които си взех. Подарък на сестер на Аура и две мостри са ми сложили на Ив Роше. Някакъв серум против замърсявания и някакъв гел крем хидратиращ. Ето ги нещата. Ако видеото ви е харесало, ако обичате да гледате неща за козметика, абонирайте се за канала ми. Желая ви лек ден!